Доктор Десислава Кателиева, главен координатор на експертния съвет по спешна медицина към Здравното министерство, вече в нашото студио. Гледахме заедно това живо включване. Две молби за напускане на фелчери. Може би ще стигна до момента, в който няма да има кой да ни посреща, няма да има кой да ни лекува и в спешните центрове и въобще. Но там ли вървят нещата? Първо искам да изкажа съболезнования на близките за загубата им. И да кажа, че по принцип има сериозен кадрови дефицит в спешната помощ. И агресията е една от основните причини за това. Този уикенд имаше Академия по спешна медицина, организирана от студентите по медицина в София за първи път. 60 деца от цяла България дойдоха да слушат за нашата специалност. Очите им светиха. Вечерта се прибраха и видяха видеото от Самоков. Видяха колко непривлекателно е. Смятате ли, че колкото и да е красива нашата специалност и полезна за обществото, след това видео тези деца ще дойдат да работят в спешните кабинети, в линейките и така нататък. Да минем обаче по основните въпроси, които трябва да споменем, за да видим има ли как да се промени цялото това нещо. Българския лекарски съюз осъжда нападението. Няма как. И поиска закона да бъде приложен в цялата му строгост. Въпросът е обаче какво означава това на практика. Какво казва закона за подобен тип нападение? Член 131 от наказателния кодекс беше променен 2013 година. От тогава многократно имаше предложения от Лекарския съюз, от различни парламентарни групи. Последното предложение е входирано в Народното събрание 2020 година, ако не се лъжа, за увеличаване на наказанията при тези нападение. 5 години в момента мисля, че максималното, нали така? Ами аз ще ви кажа един прост пример. Мене ме нападнаха 2020 година, декември месец. Удар си умрук в главата. Не се освидетелствах, защото нямаше кой да работи. Знаете ли как наказаха човека, който ме нападна? Как? С 795 лева. Това му беше глобата и прекара две денонощия в ареста. А защо ме нападна, знаете ли? Човека искаше да влезе в спешното отделение, да види баща си. Баща му не беше пристигнал още. Аз се опитах да обясня, че човека пътува. Човека беше със сърдечен арест в линейката, колегите ми го бяха реанимирали, докараха го при нас жив, слава Богу. До ден днешен е добре. Обаче синът му буквално ни нападна екипа ми. Защо обаче, аз се опитвам да разсъждавам по тази тема, защо тези хора влизат и буквално изливат цялата си агресия върху медиците? Няма ли кой да ги успокои? Няма ли кой да им обясни, че те директно нападат онези, които пък лекуват? И нападайки вас, вие не може да помогнете на други хора. Значи в състояние на афект те не го осъзнават това нещо, дори не осъзнават, че носят наказателна отговорност за това. Така че колкото и големи да направим наказания, това няма да ги спре. Може би въпросът е да има жива охрана в филиалите на спешна помощ. Това ви питам, ето вижте в Самоков какво случва. Барикадирани медици, които с мебели преграждат отделението, самите те не могат да излязат. А сигурно някой там бере душа. Въпросът е, че тази жива охрана не трябва да бъдат пенсионери, а трябва да бъдат млади, здрави и силни мъже, които наистина да респектират и да не допускат подобни изяви. Освен това, трябва да разберат и до някъде българина трябва да разбере, че спешното отделение не е театър, не е цирк. Там не може да се допускат близки. Защото там умират и се раждат хора, случват се сцени, които трябва да останат само между нас и пациентите ни. А ако имат някаква жалба, не трябва да ни линчуват чрез медиите или да си търсят правата чрез саморазправа, а да се обърнат към съответните организации с жалби. И проблема да се решава по правов ред. Доктор Кателиева, вчера обаче в BTV новините чухме и признание пак на колеги на нападнатите лекари. Те казаха двама преуморени лекари. Признание за това. Преуморени ли са лекарите в спешната медицина и могат ли да си вършат задълженията максимално качествено и професионално, ако са преуморени от дълги, тежки смени? Сигурно и заплащането им не е такова, каквото би трябвало да бъде. Значи проблема е, че колегите минаха през кошмара на COVID вълната. Доста колеги напуснаха, доста млади колеги не искат да остават в спешна помощ. Поради кадровия дефицит се налага да се дават извънредни дежурства. Колегите ми наистина са много уморени и тази агресия е последната капка, която им трябва за да сменят системата и да отидат да работят в някое по-спокойно място, където ще бъдат защитени. Вие споменахте COVID-вълната. Тогава наистина ресурс не достигаше, защото линейките едновременно тичаха да помагат на пациенти с COVID, когато имаше пик на вълната и на заразата. От друга страна, трябваше да спасяват и хората с други заболявания. Сега по-лесно ли е и защо през тази година само за 6 месеца има двойно повече случаи, отколкото за цялата минала година? Просто защото в момента хората се освободиха от това, което COVID-а задържаше в тях. И тази агресия
е едно недоволство от начина, по който им се оказва тази спешна помощ. Реално погледнато, ние си вършим работата. Вършим я максимално добре при наличния в момента ресурс и се прави всичко възможно да ставаме все по-добри и по-добри. Но хората не могат да го разберат. Хората смятат, че екипа трябва да пристигне веднага, че те трябва да имат достъп до спешния кабинет, смятат, че те трябва да контролират ситуацията, а по този начин ограничават нашите действия. Депутатът доктор Александър Симичиев призна в предаването тази неделя, че се работи по промени в законодателството, които да така предотвратят подобни вандалски прояви. Какво като човек вътре в системата, какво според вас трябва да се промени в нормативните документи и в законодателството? Значи, може би наистина трябва от 2013 до сега да се увеличи срока с наказанията, но това няма да спре агресията. Може би трябва нормативно да се регламентира, че придружителите на пациентите могат да влизат в спешните отделения или в линейките само с разрешение на лекуващия лекар и само когато пациентът е непълнолетен или под запрещение, както е по закон. Тоест хората трябва да разберат, че там не може да се влиза и да се контролира ситуацията от хора, които не са медици. Има ли места, общини, болници, конкретно където знаете, че проблемите са хронични и там нападенията са по-чести? Да, Горна Оряховица, например, в продължение на един месец миналата година два пъти имаше нападения. Само в рамките на един месец два пъти имало нападения. Случват се такива неща. Въпросът е доколко се анализират причините за тези нападения. Причината, отново повтарям, не е в това колко е наказанието. Хората, когато ни нападат, въобще не знаят, че са носят наказателна отговорност за това. Въпросът е в отношението към нас, в доверието, което е загубено в годините. Те трябва да ни вярват, трябва да знаят, че ние правим всичко за тях. И всяка една проява на вербална или физическа агресия ни пречи да си вършим работата. Благодаря ви, доктор Десислава Кателиева, по важната тема. Какво се случва с спешната помощ и защо зачестяват нападенията?